с различни такива пермишени. Проблема наш Тогава къде да бараш обаче? някакви Да ви работи. кажа. Проблема е, че имам на десктопа деева майка му е тук един файл с такива записани Steam акаунти с пароли. Си ги промениш от ръко тебе. И това може и... Хогвартс стримва в... Много няма да се паляваш ми тия хакерчета. Абе, как по какъв начин и защо да ми влизат в мой компютър, бе, брат? Еми, те всички това викат, бе. Знаеш колко пъти е така не помня с кой съм се карал, за кой ме та хакват тебе, какъв ме фума, хакнат твой комп, ми викат хората. Въпросът е, че като хакнат не е приятно. Защо? По какъв начин и защо нали има защита? Де я знам, не бъде в майката. Ама ти като Нали че без тебе, ти като си пуснал хака, си дал пермишън за всичко, да. Да. За пермишън, той има защо докато ми дадеш пермишън. Точно. Ама то човек, като си свали хака, антивирусната го трие автоматично. Докато ти не му дадеш пермишън да не гледа тази папка, човек. Ти брат ми споко, нали се оправихте? Палито дойде тук веднага изтегли някакви работи, изчисти някакви филми тук работи. Ако имаш още проблеми, ще свалим трон. Не е проблем. Мисля, че няма да има, надявам се повече да няма никакви филми и шашми. Ти влизаш ли да играем? Да. Аз съм вътре. Вие ще играе ли? Да, пиши. Кой не? Ако има място, ще да я зацъкам вас. Има. Яни, къде изчезна? И аз мога да цъкна, сега съм готов. Само да нема солите, брат. Че последно не ми беше приятно. Ще псуваме, ама няма да е примерно. Нали, родители и така нататък, нещо са такова... Вижте се, по-нормално псуване. Да. Абе, виж сега, навид съм на ретард, някакви. Той по принцип... Сашо прави цялата работа, той е хейтно. Да бе, брат. Ама няма му обръщаш внимание, виж, че аз не му обръщам внимание, никой не му брат, обръща внимание. мисля, че Сашо, виж, не казвам нещо лошо. Мисля, че от уния хора, брат, които си мислят, че всеки е като тях, брат. Да. Той може и нас хейте също, да. Ама аз... Той ние не му обръщаме. Знаеш ли какво си представих? Знаеш ли, вчера е така, брат, на работата си мислих за Сашо Кирил, защото нали беше минал с колата си. И бе много кеф в колата му, нали, признал съм си го. Но не и него, И се сетих, брат, че е токсик, разбираш ли? И някакво си представих една схема там, като сякаш си правя отбор от 5 човека, които са като мене. И си представиш, че това е невъзможно, брат. Защото няма човек, който е като тебе, разбираш ли? Всеки е по-добър в едно нещо, всеки е по-добър в друго нещо, разбираш ли? Брат, като видя Сашо, се сещам за Бритни Спирс, токсик. Ева. Не, че да, яка му е колата, да беше толкова як и той е. Ало, да. Коста? Да. Като си го солите иначе, а пак той е такъв дискорд да я слуша. Аде да. Аз затова му викам да малко да се съобразя, защото все пак... Аз това казвам, че само той хейтва по принцип и аз съм го свикнал. Няма обръщате внимание, той на всички дела една ли имате в главите. Ама няма му обръщате. Да му казвам да. Бе, даже става вече е по-добре, преди беше много по-зле. Брат, Брат, трябва да сте свикнали, той има и такива хора, вие кой искате? Ама то виж сега, една приятелска група, брат, трябва да има такъв човек, защото ако няма такъв човек ще е скучно. А той Сашо по принцип и големи гадни мигрени има, направо кратери на главата ми. Той постоянно е напрегнат. Не бе, сериозно, Сашо има зверски такива хронични главобоя, брат. Той няма как да не е напрегнат, той си е напрегнат по принцип. Разбирам го, що рейдж. Можеш и да рейджва с чип. Иначе, що не му турят един чип на главата? Втори стейдж на мозъка, къде я знам. Значи в ТВ-та няма, бе. Говорили сте ли, не сте казали? Кунг-фу панда ли чух? Много. Да.
Като малък много го обичах, беше ми от любимите, наскоро го релачнах. Много скучно. Брат, няма по-яко детско ISR. Ми, Даже му завиждам, аз към съм някакъв дебел, който пука кнедли постоянно и бъде бива респектнат, защото е дебел. брат, не знам. Карс ми харесва повече. Царлов ми харесва повече. Царов, брат, прегледай се. Брат, Царлов е най-бруталното детско ever. Това е най-добрата анимация. Естествено, че ще взема синя турба. Бате шо. Царлов е повече от инсейн. Шом си казвам. Добре, ще я кажа, че по-ро от One Piece, ама невъзможно. Така че... А, ти гледаш аниме. Не много. Interesting. Не съм много аниме гай, в смисъл гледал съм, ама... Трябва За само едно аниме ти трябва да гледаш, Какво направих? после разбираш, Не, че бе. другите съкват пишки. Гледаш One Не. Piece и живота ти приключва. Това е. One Piece, не искам да ти казвам какви коментари съм дърпал за това глупаво аниме. Колко епизода си гледал? 2-3. Само началните не знам. То началните са Самото пига. аниме. In Ами. general не ма кеф. Трябва да изгледаш 60 епизода и ще почне такъв и аз бях хейтър на One Piece, ама най-доброто аниме ever. Правим. За момента си харесвам Demon Slayer и Cyberpunk. О, махни се от мене. Брат, отдой. Какво майндваш от Demon Slayer? Това actually е брутал аниме. Брат. Това ми е едно от любимите анимета. Добре, Кой е набор си? Незго. Незо колко беше Иро, брат, ще да и просто направо не знам какво ще да направя. Кой набор си? 0-6. Добре, още ще имаш време да се оправиш. Ти просто си малък, разбирам. Ела да видиш, не съм много малък. Абе, малък. Oh no! По принцип съм 1,90 кила. Абе, това няма значение, по съзнание си малък, ще се оправиш споко. Щом си толкова с убеден, няма да кажа нищо. Респектвам ти мнението. Демон Slayer, брат. Бра, това е брутално, бе. What do you mean? Не знам, гледах 12 епизода и от тогава ми е най-омразното аниме някога. Той оранжевия дано да умира натам, защото не мога да го търпа. Кораче. Жълт ли беше, оранжев ли беше, то с светкавиците? Зениц... Седица, брат. Аз мислех, че лафа за Ренгоку, между другото. Само ще ти кажа, че и мене Зеница ма нерви изключително много, аз всеки път скипвам. Не, мен кипър многото. Това е най-добрият герой, човек, лади Мин. Брат, умри! Само мрънка, мега страхлив, мега слаб, нищо не става от него, изведнъж припада и става мега ОП и ланшотва всичко. Да, Това е нормално. Това е Анимето няма никакъв рейтинг. това е най-тъпия герой правен някога. Това трябва да му дадат аниме награда за worst character ever. Това нещо ми сипа цялото аниме. Беше average, докато го гледах. Появи се то 3 епизода, не можа да го изтрая и от тогава го мраза. Това аниме е дъното за мен. Това не струва.
Брат Кинга, защо ми дава такива тъпи фейсове, бе? Абе, ти почти One Piece и не се притесняй за живота. Може да го гледаш Не. 2-3 години, ама ще си струва. Аз го Няма гледам да за си втора година, пропиля. между другото. Джоджо, гледал Брате, ли си? Джоджо не е един брат, от коса ми гледа Джоджо е пълен аутист. Добре, гледай Джоджо и после гледай One Piece. Добре, Защото ти си, след всичко, Джоджо, след ти Джоджо, си всичко, което аз мразя, благодаря. след Джоджо, One Piece се гледа по-нормално. Стига да си ми говорил за аниме, защото ще изгубя причините. Дет си дам да те респектвам в момента, моля те. Джоджо, братаре, стига, това е най-брейн дета анимето. Не е вярно това, човек. Аз Не, да се яко гривам. Моля те. Не, аз се гривам. Има много добър плод. Мега Не, яко. Аз съм Ще гледал, мега- аз съм Има гледал само мега 4 пълно пъти. с мимове, брат. Това Е. нещо не е правилно да бъде сериозно. Повечето неща, които виждаш, брат, като мимс, излизат от Джоджо, брат. Да, лайк, но ще ти допадне. Просто брат, изглежда уирт и One Piece изглежда уирт, обаче много ще ти допадне като. Трябва да придобиеш да си придобиеш мнение, брат. Трябва да изгледаш нещо и да придобиеш мнение. Не си просто, хората, чувал съм това от хората. Изглеждане. Не, аз съм Няма нещо като изглеждане, брат. Гледал си, брат, 2 епизода от One Piece, където One Piece съква пишки преди 60-70 епизод. Това нещо едва го изгледах, но просто знаех, че натам ще стане добро и му дадох шанс. Yes. Аз мога да ти пратя, брат, един файт, примерно, човек, и че се надежда да го гледаш. Мъка е докато почне да става good, обаче после става много добро. А пък Джоджо първите епизоди са малко по-тъв, после вече става мега яко, защото ти прави много смях и през цялото аниме ще имаш, във всеки парт ще имаш няколко скучни епизода, които искаш да умреш докато ги гледаш. Ама всеки друг епизод е мега фън и готин. Така че, не знам. Просто трябва да си отвориш малко майнта. На аниме не гледам в момента, имам приятелка, имам си тренировки и живея си живота. Нямам намерение да си пиля времето с аниме. Това ще е тъв. Не знам. Пилеш си времето, брат, с Ротмага. То е same shit. Като цяло. Дали ще го пилееш с аниме или ще го пилееш с Ротемчи. Абсолютно се та. От 2 години игра Straight Rot MG. Не мога куитната си игра, това е кърс. Мога правя всеки един дънжен в тази игра с затворени очи. Пропилях си живота. Ама, смижи израй. Брат, Слушам, брат. ти си на 18 вече, райт? Не, ще про 18 след 3 месеца. Значи имаш още бая време. Не знам. Помни да сдържаш Бай. сигничери, бе. Ко? Кога фиже? Принципно един мъж трябва да е в пик си около 30. Тогава е пика на майндсета му. However you say. Успееш ли да станеш турбо успешен до 30 годишен, си победил живота, между другото. Ако си на 30 фрашкан с много пари, Да, хем цел си, съм фръшкан. хем си млад, хем имаш много пари, па, живота ти е толкова попаднал, живота ти Не е са, попаднал в ръцете. не са притеснени за мен, аз съм се уредил от всекъде. Еми, това е много Сега- яко. Сега, че мое утре отида да ми дръпнат спусъка, това е друга тема, ама важното е, че имам пари. Само ще ти кажа, ако някой ден ти предложат работа за тимаджиите с течности, не са навивай, от мен да знаеш. Ами, sure.
Или продаваш на Викито, брат? А? Или продаваш на Викито, брат? Не. Вчера лапихме брат са филм, брат. Не ми говори за това брейндет Уво Гърълче, моля. Ма какво толкова правиш, дилърстваш? Особено заказана. Един приятел го снабдяват с хахашце и те хашце течности постоянно и той просто ги продава. Ти от тяра. Pretty much yes. Мисля, че е Diamond, бе, брат. О, намерих пичове да че правят H&M. Те купуват ли от това, бе? Да. Струва Колко 85. даже лично... Всички 40, дет ги познавам си предпочитат traditional Между другото, сем. тия работи. Не знам, това, което пуших последно беше и с конска оплойка, само ще кажа, че не мога да изкача стълбите до нас. Бях се освинил на живот, чувството, което мога да изпиташ като се напушиш, брат, с това нещо. Искаш да ти кажа, че очите ми бяха капнати на 30 FPS буквално. Не знам, мен anyway не ми харесва, така че... Сетам. Ама Heavy Tried? Да. Аз не. Пробвай, не дей. Добре си така. Аз и Брат, колк... аз пробвах балони. Аз и колк съм пробвал. Братлето е богат. Какво се радва? Аз съм кефа на колко. Брат, пак не беше нищо особено. Аз не знам как му се зарипиш по такива работи. То е невъзможно. Не се зарибих, аз просто пробвах един път. Не, аз не говоря за тебе, говоря за по принцип. Как може да се зарибиш по такива работи. Ти ако си някакъв нормално мислиш човек, това никога не мога да ти стане адикшън. Това ти кам бъди брейндет идиот, че 21 век или какво става. Защото половината са така. Колкото и пъти да ги трайнеш тия работи, никога не може да се зарибиш, ако си някакъв... Нали, който здраво си мисли с главата. Те повечето между другото не си мислят с главите, а с онея работа. Каквото каза момчето. Не, те с това не мислят. Това е нещо страшно. Особено пък твоите набори. Моите набори не търпят коментар. Те са страшни. Боже, как щях да се лайнъп насам. Аз ще направя най-грешното нещо, което някога трябва да се прави. Отивам си сложа да ям и след това ще лягам. Колко по-грешно от това да гледаш One Piece, брат, смисъл. Има хора да гледат чалто порно. Даже не знам кое е това. Детско порно. Брат, защо говоря за детско порно, докато стримам? Ало! Какво е това? Не знаеш какво е? Не. Това basically е нелегално, защото... Това е basically да те изнасилят докато си на 5, брат. Примерно. Ако ми говориш за педофили, брат, до оня ден кетчнахме един педофил и го пребихме. Като се бяхме направили фейк акаунт в Елмас, прехвърляме ги в Skype, пращаме снимка пича и отиваме го пердашим.
Човека даже хотелска стая ми беше купил. Си мисли, че ще дойде едно малко 14 годишно момиченце готово. Ама е да не говорим за такива неща, брат, наистина. И се Не, появи какво един... да- Става ми неудобно. И се Стана появи удобно. един... И се появи един смутаняк, който му щупи главата. Да не би да ги правиш тия работи, проре. Не. Нещо Позато много и така, неудобно. Много неудобно припозна се. ти стана изведнъж. Припозна се. Много рязко ти стана неудобно. Гледай сега как ще се усере. Книга. Добре, чил. Какво? Имаше някакъв български стример. Бил изял бан, защото казал книга и не се чул добре като. В смисъл ти ако кажеш книга като книга, никога няма да те баннат. Невъзможно, обаче при него не се е чуло много като и... Това, брат, е чист расизъм, той че са тапанари, нямам какво да ти кажа. Бърва съм за малко. Аз изчезвам, не ми са в повече. Ти слушам музика. Ай. Too much brain damage за днеска. Добре, ставя го на оранжева. Отпенала. Прора, ти докъде стигна на One Piece, бе? Ами... Currently съм... Чакай го банна само това момче. Та профилна тя е малко ахет. Да. Тя е... Знам, че е лано, ама... Такова. В момента са на таймскипа, тъмън сега се срещнаха в същия, нали, в този такова. Отидаха, вече са в Fishman Island. Yes. Гледай One Piece. Защото Да, почва гледам One става... Piece. Спок. Да, защото след таймскипа ми казаха да свична. Да. Пейсинга станал много бавен. Видя ли хайп момента на Уфи? Кога? В Fishman Island към началото. Това с хаките? Мгм. Я... Ти
как така спълна на полбрека, бе? Брат, забравих, че не гледат One Piece, бе, човек. Той не го гледа, ама. Точно, аз забравих, брат, и просто е така почна да си. Ама го навивам от сумата и време да го гледа. И ти пък точно това реши да му кажеш. Ами да, защото бях до там. Аз колко нелепо си го спълнах, но ми беше гадно. И съм казвал на Провара да не търси имена на героя от One Piece в Google. Защото аз след така исках да намеря Ace Wallpaper за телефона и пиша Ace. И то веднага Ace Dead епизод. Мислям като майко, защо бе? Знаеш какво е тъпото, брат? Ние като си ги лафим тия неща, нали та такова? Нали та слушат какво лафим нещата. И след това, като влезнем в Google, брат, ми излизат тия неща. Искам, не искам. Сам, примерно, ако гледаш рилове или тиктоци, как се опазваш от спълове от там. Аз като виждах One Piece, веднага скипвах клипчето, защото... Guaranteed спъл. Защото това го тръстокна го в мидпад. Сега бе, човек. Защо днеска просто някак си ми върви брак, път вчера изгубих. Паднах до Gold 4, брат. От Diamond. Как се случва това? Bad day. Като имаш bad day, принципно не се спамат игри. Сега тук вече почват да играят добре. Кавички. Дай се дигам за Diamond. History-wise, Fishman, I want to know no good arc. Shit is him no. Ами да. Изглежда ми cool, искам да разбера повече за Жимбиен стъв. Аз имам един спойлер. Защото съм ретард. В TikTok беше ми се паднала, брат, един пикчър за Луфи. Basically, like, за там колко баунти има и така нататък. И някакво имаше титла.
И титлата се казваше Uncle. И later, сега, като стигна до някакъв епизод и вече почна да се лафи за четирите там велики императора, разбрах, че Люфи ще стане един от тях. Obvious thing. Брат на един удар си ме, брат, защо мазориш? Самоубийца. Не мога повярвам колко време чаках, за да гледам Лано арката. Защото тя излизаше доскоро. И хайп парта почна да излиза на 6 август. И аз 1 август почнах да изглеждам последните 80 епизода, дет ми бяха останали. И не мога повярвам, че вече сме март. Колкото повече остаряваш, толкова по-бързо почва да ти минава времето, не знам защо. Някакъв ме инвайтна да играя с него. Аз Остават, се ядох. остават ми 5 игри до Diamond. Аз се ядох, ще ръгна и ще гледам стрима. Окей. Ще седа мютнат през повечето време, ако имам да казвам нещо, ще се Окей. бърва. Аз ще чета чата, генерал, ако... Може да кажеш нещо. Ауч. Това беше скира.
Ама какви са че след този пич прави, бе? Това пич не играеш така. Тя играе много по-конфидент. Ама брото искам да безплатно. Броре, М, имаше права да кикваш. Да, кихна го. А? Да, кихна го. Не бе, от voice чата. Да. Добре, кикни ме по някакво време. След Колко? по 20-30 минути. Опа. Lost it. Ah.
Почва без за четвърти път. Това става интересно. Ясно. Хол, нищо. Ама брат, стига си сигнича, брат. Тия пичове се дига до Diamond, човек. Брото ми спами the same signature over and over and over and over and he wins. Айде лапай ми кура, бе, човек. Jesus. Бах ти гадния. 1860. Си. Така. Diamond. Уф.
Ба, как му должно там, бе, брат. Bro, play damage, for sure. Ама, не, аз това просто искам да го гивапна. GG. Не мога да се фокусирам с музика. GG. 1928. Добре. I love it. Добре, аз съм се спирал. Абе, ман, как ще спреш до тук, бе? Goes very good. Jesus. Няма да спирам. Това, че ми път не се е паднал добре, значи, че не ще ме западна добре. I just have to focus. Не може да ми намери опонент. Amazing. Алайта дали го махам вече? Ах, колко мразя Хатория.
Ако бягам гипнал още един път, просто ще аз се смея. Стрейт ако се казва. Това е плеер в 1899. Ок. Приемам. Пак лети, бе, брат. Това ми е таковата, човек. Това му е Diamond играта. Не склипнах. Защо му дара оръжие? Какво ми има? Марон, разбира се. Дето почна сега връз мене, човек, смисъл. Брат, аре, посети го в Diamond това, брат, не искам да играя срещу това, бе. Just kill me. Ja,
1956-1978 трябва да е в момента. Сме му даваме ело смисъл. Ах, yes, Грейсбол. Както та игра е шимана майта. Точно на едно място. Какви хора има в Diamond, човек? Дай да видим сега. Кога ще го бият този пич? Брат, ако бият този пич, се признавам за Diamond, смисъл. Окей, чая да кихна първо лайта, че ще го махна. Дали от дома така заливкам. Лесно за коме да съм флешат. Бо. He goes for it. Get lost, dude! Quite literally, брат.
Какво е това? Или игра срещу някакъв... паси майката, човек, в смисъл. Това е Diamond, в смисъл. Къде съм че издължвате, човек? Батъм, че тъпата игра, бе, брат. Нямам никакви че издължвай. Къде съм че издължвайте след то сер, бе, брат? Майка ти деба, бе, брат. Нер. Сер. Kill yourself, dude. Бах ти тъпата игра. Fucking swear.